Ние сме Лора и Халил от имение Хало, което започнахме да градим преди повече от 3 години. Когато се завърнахме от чужбина, напуснахме големия град и решихме да изпълним мечтата си за живот на село с деца. Отглеждането на нашето бебе в устойчива среда, близо до природата, е основен мотив, който ни подтикна към завръщане на село. Привет, добри хора! Благодарим, че отново сте с нас. Надяваме се да ви хареса това, което правим. А сега аз продължавам да си цепя дърва. Чуйте защо чакахме до сега да режем дръвчета и ясма. Ето това е причината. Тази слана при евентуална резидва може да повлияе на измръзнат сокове, така нататък. Дано да ядем джанки, защото вече са нацъфтели. Сланата си е опасна работа. Иначе пък е красиво, ама големи порази прави. Добър ден, Лорки! Пак ли си решила да отцапаш малко през да спочва? Да, правя разсад за краставици, защото вече е средата на март. Днес е ден цвят и е време да засадим светоплодни растения. Малко по лицето си сложила почва. За разкош. За разкош. Тук съм сложила Tasty King и Tasty Gold. Това са хибридни краставици, обаче много ги харесваме. Трябва да са вкусни, щом са тейсти. Да. Тук съм сложила пък... Куру! Птица. Нямаш ли си твои краставички? Имам си краставички, след малко от тях ще ги засадя. Крокодилки, те са стар сорт. Стар, нов, важното е краставица да има. Ние това установихме. Крокодилките не дават толкова регулярно, не са... иначе са супер, нали, за семена и така нататък. От тези, например, не мога да събера семена. Обаче пък те са много тънки, крехки и постоянно раждат. Миналата година тук в парника ги засадихме, както и тази година ще го направим. И постоянно имахме краставици за първа година. На ден по 10. Да, се чуехме какво ги правим. Да ви покажа в малкия парник какво се случва. Тук където Халил им трепери и мислеше, че ще умрат. Вижте какво се случва. Те са живи. Живите живи. Прекрасен разсад. Много съм доволна. Просто разсад. Не знам вече аз се обърка как е правилно. Просто много дебели стебла станаха, лилави, хубави листа. Я покажи някой с прозрачен. Това не е от най-големите, но все пак вижте корените как са навсякъде. Ето вижте, тук още са мънички растенията, но вижте как корените са навсякъде. Искам и аз да се включа с нещо. Обещаваме ви, че ще ви препоръчваме или ще ви споделяме само за неща, които сме изпробвали и сме убедени в качеството им. Сега ви показвам и тук цвекълцата. Те се чувстват също добре и чакаме сега, като станат с трето и четвърто листо. Малко по-големички, е време да ги пресаждаме. Тук поникна и целената, тези мъничките, праза и той се развива добре. Тук марулките си щъкат. Тук и пипер почва да пониква.
къде е пипер, къде разни други. Това поляхме ли го вчера? Да, полели сме го. А тук това е първия разсаят, който очудващо е по-малък от втория. Всъщност не е очудващо, защото януари просто се е прекалено рано и точка. Не бързайте с разсада, изчакайте си точното време и ще имате успехи. Това е съвета относно разсада. Не знам с тази камера доколко ще се види, обаче когато разсада е добър, е здрав, полилавяват самите стебла. Виждате. Това са нашите крокодилки. Накисваме семенцата в хоматрост и сега ще ги засадим. И се очаква до 2-3 седмици да имаме краставички. И обещаваме тази година да пазиме повече семена, за да имаме повече семена за раздаване. Да, специално от крокодилките, мисля, че може да съберем доста. Вижте как правим етикетите. В смисъл, етикетчетата, къде какво сме съдили. Това е от кофичка от кисело мляко. Изрязана лентичка и надписано с перманентен маркер. И днес, че сме готови. Сложих от всичко по 8 тиквички, 8 крокодилки, 8 корнишони, 8 Tasty King и Tasty Gold. И вътре ще сложим краставиците, корнишоните, а тиквичките ще ги сложим отвън. И сега ще ги вкарам в парника. А Лазар вече пробва храната на котките. Крайно време вече да намериш котешката храна. Този красив и слънчев ден искам да ви покажа продукти, от които сме изключително доволни. Много от вас ни питат с какво пръскаме, как поддържаме градината си чиста. Сега ще ви покажа как срещнахме тези продукти. Миналата година чудихме се дълго време с какво да пръскаме лозята, защото всички ни казват без пръскане няма да стане. И такива подобни неща. Нали, пръскай с син камък. И срещнахме тази фирма. Тази година се свързахме с Амитица и ги попитахме да ни препоръчат продукти за нещата, които имаме като проблем в градината. И сега ще ви покажа те какво ме препоръчаха и съответно ще видите утре как ще пръскаме с тези неща. За дръвчетата ни трябва корацио и нимазал. С тези двете ще пръскаме. За корацио какво мога да ви кажа? Корацио е за ябълки и круши срещу стропясване, кайси, праскови, сливи, череши срещу ранно кафяво гниене и при лозята срещу брашнеста мана. За лука, чесъна и разсада домати ще използваме ето тази тук комбинация Натуралис. Ето го Натуралиса. Ще използвам Екопроп, което е микробиален тор, Азотохелп, който също е микробиален тор, Булнова, ето това тук. И Ризовитал 42, което също е микробиален тор. Аз си добавих и Валтан, защото прочетох, че той помага силно нарастване на кореновата система, обилен цъфтеж, увеличаване размера на цветовете и плодовете, увеличава захарността, размера и теглото на плодовете. Имаме и Фитосейв тук, който ще го използваме в последствие. Той е естествен защитник на растенията. Той се прилага при стресови ситуации. Ако е прекалено сухо, прекалено влажно и растенията са стресирани, ще пръскаме с това. Тук имаме и фолиамин, който е бързо усвоим тор. Той подпомага метаболитните процеси и ускорява процеса на синтез на протеини и хлорофил. Най-силен е когато се прилага при стресирани растения. Абсолютно по същия начин като Фитосейв. Тук на сайта на amity.org ще намерите всички тези препарати за растителна защита от природата. В менюто с продукти можете да разгледате и всичко друго, което предлагат за биологично земеделие.
различни фунгициди, инсектициди и торове. А за всички вас осигурихме 5% отстъпка с код HALO5. Да действаме сега с другите задачки. За днес имам тези руколи да засадя и тези марулки. А този вид, знаете ли, отишъл бай Цеци в туристическата агенция и казал: добър ден, ще мога ли да ми изготвите една оферта за почивка на Малдивите? И дамата, която стояла зад бюрото, го погледнала така и му казва: ама господин бай, вие знаете ли, че е много скъпо на Малдивите? И той: аз знам, че е много скъпо и ние си стоиме на село по принцип, ама исках да видя колко пари ще спестя. А сега да ви покажа, аз тук съм се разчистила, ето тази лехичка, понеже е в ъгъла, тук домата трудно ще съдим лятото. На тези празни места ще засадим сега марулките и руколките и ще се видим след малко. Лазар вече е буден. Ето, тук насадих салатки, руколки и марулки. Останах супер много, ама не знам къде ще ги таковаме. Ти? Спиеш макрите? Шеф е готов ли си? Точно, ела да видиш какво място се отвори. То тук и мекичко и да паднеш няма страшно. Ама няма да падеш. Браво, тете. Супер си. Сега ще ми помагаш ли? Да видиш татко долу какво прави. Дръж. Елате да ви покажа сега как се грижим за нашата почва, как я обработваме. Ето тук на есен насяхме ръж. И вижте така доста нагъсто и просто няма абсолютно никакви плевели. Или почти никакви плевели, тъй като ръжта има много силна коренова система. И просто няма как другите плевели да избият. Ето от тази страна това е троскот. Ето това е троскот. От това тук всичкото, а това вече е ръж. Ето тук ще ни е границата на тази градина. Този парцел. И сега ето тук вече започнах да фрезовам. Но обаче се спрях, за да ви покажа. И вижте почвата просто колко е... Просто е прекрасна, деца вика мене да ме заровиш. Тук ще цъфна. Ще цъфна и ще вържа. Ето тук ще ни бъдат пътеките, другото ще бъде леха. И докато фрезовам, няма да тъпча самите лехи, където ще съдим. И след това ще оставим 2 седмици. Ще го ремонтираш? Майстор, тракаш? Ще ремонтираш. Та 2 седмици ще оставим ръжта да се декомпостира, да почвата да може да усвои. И след 2 седмици тук ще насадим картофите. А пък ето там отдолу беше също една поляна, която се наложи на ръка да обърна, защото не исках да вкарва повече да влиза трактор в нашата градина. И есента всичко минах на ръка с правата лопата, а пък сега го фрезовах. И първоначалната ни идея беше просто да остане една полянка и след време да опъваме хамаци между тези кестени. Обаче сега, като го фрезовах, то си е грехота да не го използваме това място. Бамя или грахли, или може да пуснем запитване сред нашите последователи. Какво бихте консумирали от нашата градина? Лио направи тази прекрасна ограда. Това как се наричаше? Late hedge. Полегнали дървета. Полегнал плет, да, точното. Точният превод. И вижте сега как направи. Вместо да ги кълцаме додолу, самите дръвчета леко ги
подрязва и ги огъва. И по този начин, виждате, не са мъртви, даже си има и цъфнали. И това цялото нещо става като един жив плет. Направихме го, защото тези всичките дръвчета не скриваха слънцето към точно тази градина и към горната. И просто по този начин сега има и повече простор и по-прохладно. Нали, Неделчо? А пък котките обожават тук да се катерят, да се въргалят. Ема, че си Неделчо от малък, като му кажем легни, изпълнява. Даже и на гъта и се отговаря. Така, това е много добър вариант за всички, които имат плет от дървета. Да си го направят. Това след време ще се пускат още клони, ще си ги подрязваме с резачка и ще стане много готин плет. А пък тук не се откри гледка към тези две огромни върби. Ако ви хареса това, което правиме и искате да ни подкрепите, натиснете бутона Subscribe и камбанката, за да получите уведомление за всяко наше ново видео. Време е да започна да подрезвам дръвчетата. Той един клон е тръгнал да загнива и мисля да я скъса, да я подмладя самата ябълка, пък ще видим, то от самия ствол е започнала да огнива. От тази година вече имам и нова машинка. От много време си мечтая за верижен трион на батерия, тъй като обичам да се катеря по дърветата и отгоре да кастря, но няма да се занимавам професионално с това явно и заради това не исках и да инвестирам много пари за, да кажем, макита или штил. Но пък имам Einhell, която също е с Орегон верига и доста лека, удобна, с две батерии. Тази машинка, това, което ми харесва е, че тук има предпазител за да антикик, тъй като в най-горния край, по принцип, ако тук допреш веригата и обикновено машинките ритат, кикват и реже доста добре. Това сравнително дебел клон изрязах. А миналата година пък майката на Лора ми подари ето тази машинка. Тя е по-компактна, по-лека, но и по-слаба в сравнение с новата. Тази е Bosch KL. Всякакви машинки на Einhell или Bosch, Husqvarna и различни градински. Штил също така може да намерите в онлайн магазина на нашите приятели Alpe.bg и те са предоставили 5% отстъпка за всички наши
наши последователи с промокод HALO5. Така че дори на продукти, които са вече с отстъпка, може да ползвате допълнителна отстъпка от 5%. Сега, понеже имаме само едно цъфнало дръвче, една праскова, ще сипя 2-3 мл немазал. Ще добавя от Корацио. Това е фунгицид, не е системно действие. Сипвам също 2-3 мл. Може и малко повече да са. Разхода и на двете е 100 мл на декар. Ние в случая имаме едно дръвче да пръскаме, така че използваме минимални количества. Като най-важното е, че не може да се прекали. Сега ще сипеме вода. Около 2-3 литра. Мисля, че са достатъчни за едно дръвче. Даже може и литър. Кажи стоп. Стоп! Слагам натуралис. Тук буквално са ми необходими по няколко капки. Няма да прекалявам. Екопроп. Също няколко грама слагам. Това на грамажи. Азото хелп. Също милилитри. Как хубаво миришат всичките. Това е булно. Не е химия. Това са органични торове. Ето това, например, сега си е булнова, испански тип култура, колекция. Щам на някаква бактерия е това. Течен микробиален тор. След това ризовитал имаме. Да, дори за дечица е безопасно. Така, това... Няма никъде етикет с черепче. Не. Естествено, трябва да се внимава да не се поглъща, да не се презапасиш с микроби. Това също е микробиален тор, ризовитал. И аз реших да се добавя и велтан. Мирише гадно, мама. Чакай да не те нацапам. Оп. Така. И сега тази чудновата смес ще я засипем с вода догоре и ще капем на всяко лукче, на всяко чесънче, мамо, и на всеки разсад домати, за да подхраним почвата, да я заразим с полезни бактерии и после те да си работят и да си шетат цяло лято в градината. Нали, мамо? Това ни е лука. Много често мухлясват, имат разни такива гъбични заболявания. Чесъна има едно оранжево, не знам как се казват тези болести, но така по самите пера се появява една като ръжда при чесъна. А пък лука в оранжерията даже мога да покажа. Да, ето за това говоря. И това спред мен си е някаква болест. Ето да се чисти даже. Лука като го има това, после не мога да го съхраняваме цяла зима в мазето. И сега много се надявам с тези торове да подхраним и да предпазим нашите лукчета и... как са дигнали, браво! Нашите лукчета. Така, сега много малко, по-малко. Сега ето точно така. Във всяко едно... Ето тук са дупките, да. Във всяко едно заразяваме почвата с полезни вещества, полезни организми. И докато пръскаме, няма нищо вредно за детето ни, което е винаги наоколо около нас, което всъщност е най-важното в случая, освен че ще ядем чиста храна, обогатена с минерали и вещества.
За днешната рецепта какво ми е необходимо? Няколко главички малки лук, моркови, ориз, в случая ползвам бисерен, сушени домати от нашите от лятото, малко кисело мляко и яйце и след малко пристига главната съставка. Ето я и главната съставка, днешната манджа. Това са коприва и като гледам Халил малко киселец е набрал. И сега ще ви покажа какво става накрая. Слагам малко масълце. Около една лъжица. Сипвам лука и морковките. Тенджерата къде е извън и разбърквам с дървена шпатулка. Закупвам да оставя малко да омекнат ориза. Измила съм го предварително. Аз много обичам да се го помагам с ръце. Друго се е когато си пипнеш храната собствените ръце. Сега сипвам водичка. Горе-долу. Литър и половина, 2 са недостатъчни. И сега ще ви покажа как се справя с парещата коприва. Как процедирам с копривата? Накисваме за известно време в топла вода. Да се поизмие хубаво. Важно е да знаете за копривата, че тя не си променя стойностите дори при топлинна обработка, така че във всякакви варианти е свръххранителна и питателна. Ползваме такава турбичка и хубаво я измивам. А не, че има нещо, кой знае какво по копривата. Като пари толкова никой не смее в природата да я пипа. И сега изсипвам водата. Така. Сега продължавам с ръкавицата. И ето по този начин я режа. Така пропускам едно запарване. Сега добавям няколко сухи домати за разкош. И изсипвам копривата, която вече нарязах. Много обичам тези пролетни цветове. Зелено, оранжево, червено и малко ориз. За стройката ползвам яйчице. По възможност от домашно отгледани кокошки. Няколко лъжици кисело мляко. И разбърквам. Сега ще добавя малко сол. Малко червен пипер. Нашата е изключително богата на желязо пролетна манджа е готова. Да ви е сладко. И дойде момента да изтеглим тримата печеливши, които днес ще си имат чисто нова орехотрошачка от Дроселмайер. Тук сега сме заредили всичките коментари за изминалата седмица и следва да изтеглим печелившите. Тара-да-да-тара! Честито! Първия печеливш е Радостина Иванова, която е написала: благодарим за видеото и рецептата. Бъдете здрави, бъди здрава и ти, Радостина. Следващия печеливш е Таня Аврамова. Здравейте отново, мили шарени млади хора. Благодаря за вкусния тиквеник и за искрените мигове на зелената трева и сгалевната котка. Не на празно очаквам всеки петък в 8 към банката да звънне. До скоро. Благодарим и на теб, Таня. И третия печеливш, това е Полина Георгиева, която е написала:
Супер сте и ти също си супер, Полина. Честито още веднъж на всички печеливши. Ще очакваме да се свържете с нас, възможно най-скоро, на страницата ни в Facebook Имение Хало, за да уточним къде и как да ви изпратим вашите орехотрошачки. Та така, добри хора, благодарим ви, че отново бяхте с нас. Очаквайте следващото ни видео в петък, 8 часа. Чао!